Чаджими ли сте? Тук сте добре. Да. Те всички ме гледат страшно спокойно. Не, лошо е, че не е само тя. Лето на мен каза да отида да се само му обърна чоколата. Са ли да се обърна да му обърнам чоколата на той? Не мога се мен. Само питам сега ли да се обърна наистина да му обърнам. Аз имам чувство, че в такова за монахини да се облека, пак ще ме заглеждат. Какво да направя? Обяснете ми. Сега ставам готов етап. Не, сега отиваме. Тата с гърл. Щях да ви разказвам между другото за двете ми глоби от градския транспорт, които са ми давали. Така, първия път не им работеха устройства. То всъщност и в двата случая не им работеха устройства. Чат, между другото ще ви покажа къде ходех преди на танци. Сега. И в двата случая не им работеха това. И слушайте какво става. Първия път се качвам аз. Не работят устройства, защото се качвам заедно с контрола. Те уж там, нали, ги изключвали някакви такива глупости. Аз тръгвам да си чекирам картата един път, втори път, не става. Добре, викам, извинявайте много, викам, аз пари кеш нямам, имам с карта дебитна съм. Не мога, няма как. Не ви работят устройствата. Да, ние ги спряхме. Викаме, добре, викам, като сте ги спрели, викам, как очаквате, викам, хората, които се качват с вас, да си чекират картите. Нали, малко мисловна дейност трябва да се вкара тук. И те се викат, не ме интересува, губиха ме. Втория път, беше като отивах на работа. Тогава не им работеха техните си устройства, които бяха. Тия, които, нали, минават и чекират с картите. И аз виждам, че устройство пише, че не работи. И тя вика, трябва да ви губим, защото сте на редовен път. Не бих моля. 30 минути скандали. Накрая ми написа акт. Дръпна ми, аз бях с портмонето и такова в ръце. Дръпна ми портмонето от ръцете. Вземи личната карта. Аз бях бясна, защото първо няма право така. И аз викам, и мърло. Викам, проскуба на вещите, така, викам, пусни ми, викам портмонето, викам, защото ще почна да пища, че ми го крадеш, викам, ще усъди, че ми крадеш портфейла, бе. Между другото, тук ходих на танци. В това червеното горе. Горе ходих на танци реди. Не, аз съм толкова пъти съм изпесняла и съм тръгнала да ги лова за косите. Периодка. Мизерия на мизерията, между другото, е тук. Между другото, всеки път, като дойда на тази периодка, и всеки път се чувствам седното в Марсилия. Демно всеки ъгъл някой да не ме сграбчи. Тук идвах да си търся рокля за баба в началото. Това беше първото място, което дойдох, като си търсях рокля за баба. Накрая отидох в Асенилград, влезнах в първи магазин и си купих роклята. Беше... Оле! Оригинални са кишалки, бухалки, духалки, климатици, вентилатори, царевици. Аеробики на зъбите, моля се, дробка, ледалака, лек за червата, кез за душата, чака, рака, изяж пътлака. Витамини... Направо се разтъпна. Възможно, благодаря ви за получето. Така. Между другото, трябва да си намеря някоя добра шивачка и се чуда пак дали да не отида в My Wedding, защото аз съм много доволна. Ако имате дрехи за преправяне или си търсите костюми или нещо такова, хора, My Wedding е мястото. Тя даже не ме спонсорират, но са скандално добри. Уникални са. На мен една рускиня, мисля, че беше или украинка, ми преправяше роклята, защото в Асенилград ми я бяха изкривили, бяха направени гъс. И тази украинка ми оправи роклята. Значи първо няма викам колко бясна яка украинка беше. Ама викам, то пиченце, аз бих обърнала разбата с нея, да разбирате ли? Беше много мръсен топ. И беше супер печена, мега готина. Викам, слънце, ти си моят човек. И тръгна една друга, нали, вика, аз ще я направя, викам, не, викам, искаме и тази, викам, нали. Обаче не се запознахме, аз не е такова името й. И викам, не, викам, искам ти я ми направиш. Направи ми я и викам, роката ми беше крива. Роката ми беше направена на ждареп, на гъс и така нататък бяха направени в Асенилград. Тази жена ми направо ми я прероди роклята, разбирате ли. Прероди я. И сам трябва да отида пак, за да ми отдели полата от курсета, за да мога да си нося курсета и да ми скъси полата. Да ми я скъси и да мога да си я нося, нали, отделно курсета с полата и така нататък. Викам,
Направо мръсен топчета. Много обичам да влизам в такива магазини от тип подаръчни левчета и така нататък. Всичко, където видя там ми харесва. Аз да, между другото си спомням мама като едно време, като ходихме по екскурзии и 7 дена ме браше с 50 лева. На третия ден аз нямах пари. Защото много често влизахме в такива магазини, че пък всякакви тъпоти. Купих си лък, купих си чук. Няма да забравя как бяхме купили бати оръжията. И Костя ми влиза вечерта да ни проверява кой спи, кой не и така нататък. И тя вика, ще се пазите ли тази вечер? Кой вади чук, кой вади лък, кой вади някакъв дървен меч и така нататък. Ние, да! А ние сме три момичета в стаята, разбирате за какво стана просто. Така, стигнахме пред татуиста, но той още не е тук. Затова ще го изчакаме, така аз ще си хапна. Това е. 20 ме фанте за дедовия. Гледам да ги рамото. Ето долу пилата за студио. Село Йоттатос на Селедин, Хасан, пича турчин. Няма викам колко ми е печен татуиста. Тиян шаман си върши с него. Толкова е готин. И бебето му какво е сладко сега. Мале. На това в етак тясната уличка. И излизаш тук за Тодор Александров. Тодор Александров ли беше? Мисля, че да. Да, не мога без не стига, бе. Я завърти камерата. Виж сега, реално от онази страна там е Пиротска. И това е уличката. От другата страна е насам надолу е булеварда, който е. За към там. Мисля, не, тук не се бои вече Константин Велич. Аз ще ви покажа визитни картички, ало. Гордова да искам. Не е Искър. Не е Искър, бе, абсурд. Но, между другото, пича прави нов към данта. В смисъл това, което виждате е тук, всичкото. Е, това са негови татуировки. Ето, даже Инстаграм и Фейсбук са тук. Инстаграм са Лейдин, Долна Хасан. И другото е Arab Fan Official BG. Не знам кой от профилите такова, аз съм му пишал във Фейсбук. Това са всичките татуси, които е правил той. И студиото му е брутално. Аз толкова се хапнах, между другото, влязах. Ето, този с брадата е татуиста. И виждате и насам другите татуси. Това мога ви покажа на това за сега, докато дойде той. Но са уникални някакви. 20 minutes later. Ето. Ох! Ама, добро утро! Как се? Добре ти? Екстра. Какво прави малкото? Малкия пръст е много яко. На колко стана вече? На годинка, 2? Ще да направи година 9 месеца. Ох, мале. Бебе, ама голямо бебе. Бебе, голямо бебе. Еми, то вече да. А, тук има промяна. От последния път, като идвах. И какво пуснала ли си го? Да. Да? Да. Аз си една стойка и покажа. Ще мога да ползвам. Да, аз имам, ама аз ще си я държа в краката да е по-удобно, защото нали, сега ти обичаш да си пускаш музичка и да мога да се чува. Да не го такова. Че само това да го изхвърля. В компютър малко трудно се случват нещата. Да. Може да ходиш. Може да пристъпай си, бебе. Може да ходиш. Няма да ти дам пари за това. Ох, да, изглежда много добре. Харесвам. Чат, вие какво ще кажете? Правиш, като си месеш, както тебе да ги се променят. Е, да, ама... Как го става? Да. Няма проблем. Тати са е готов, бягай. Изчезвай. Чат, ако имате някакви въпроси към татуиста, може да си ги задавате. Тук чата питат от колко време се занимаваш с татусите. Те мен ли си тебе? Тебе. Добре. Предположете, аз съм на 32. 10, 15, 20 години. Колко казва това 20 години? Еми... Ами... Тази година, следващата година, март месец, ще ставам 20 години. Ще стана 20, ето, почти 20. Се дигам ли нагоре? Това е много лесно. Скалпа, моля, не! Мъквайте, бе!
Не се прави реклама. Ето. Аз ще ви пусна в Дискорда до вечера линкче. Сега и аз трябва да донетна нещо сега. Реклама Не, защото много татуистите са така просто да ти вземат парите, докато на него въобще не го грее за парите, него го грее да си свърши работата, да. Защото това е моя реклама, няма от което е. Да. Но ето, това ми е първата татуировка. Между другото, като за първи татус е доста голямо. Да, за първата татуировка е голяма, наистина. И... Моят съвет е винаги първо да си, като за първата татуировка нещо дребничко такова да си направите, да пробвате да видите дали е ваше. Това също дори е голямо, защото пък локацията е много болезнена. По-чувствителна е такава, не болезнена, но да не се правите някакви ебати големите неща, защото това нещо е за първата татуировка. Това нещо съм го правил за първата татуировка цялото, крилата. На гърба на моя приятел от Русе, само че той ми каза, брат, аз друго не искам, искам само това. Добре, ще му се реши, но я правим. Но реално не беше запознат с това какво е чувството и в движение. Да. В движение стана. Но аз сега си прецених и между другото, да, по едно време даже тръгнах да задрямам на тая само на китката вече, защото там вече е много тънка кожата и е на вени и е много кофти такова, смисъл, то не боли толкова, обаче самата вибрация на машинката е много гадна. Да не ги разведявам. Айде, ти си човека. Първата зона е туалетната. Не. Ако ще можеш да си обърнеш камерата. Това са мои кадри, примерно. Това е Йоко от The Top Stoppers. Ендо, това са мои кадри, това ми е хобито да снимам общо взето. Някакви татуировки, които съм правил в живота ми. Това е на Йоко пак от The Top Stoppers. Ето вижте, даже с касетка на The Top Stoppers. Сплиткитеца, хобито. Обжето е така. Тук имаме един проект с Bullet, бърбана, уиското, което е. Имахме един проект. Избираха татуисти от България 4 да направят един проект много як. Ето е реално как действаме проекта. На една голяма изкуствена кожа да направим едно нещо, сега ще ви покажа и него. Но обжето, да, е това. Татуировки, мои кадри, които съм снимал на рап събития, защото аз снимам рап събития. То си ми е хоби. Чай само да ви покажа. Ето, примерно, тази бутилка е специално направена за татуисти. Ето, тя е Tattoo Edition. И е направена като брандиране, като за артисти. Да, общо е така. Имахме един проект, който трябваше да се направи на изкуствена кожа. Да татуираме. Това е много голямо платно. Това са някакви А4 формата. Ето горе съм аз, в дясно. Тук долу са дори колеги, които са. Общо е това. Ето другата клиентка идва. Да, Той е правил супер много графити на сгради и така нататък. Добре, такива едни списания от едно време още. Те са в опаковки в нейлони. Понеже съм рап колекционер на музика. Това съм го рисувал за мои приятели пеца. И така общо. Но съм си го направил така, че на мен да ми харесва, а не на клиентите. Защото ако на клиентите ми хареса като да са от дома, това е достатъчно. Тук имам някакви рисунки, татуировки. Ще не с ръкавица, защото не пикам татуировка. сега. Да, съм като... Това го виждаш, защото е черно заради лятото, защото има лъва защита да не... Да, още има слънце, да. И просто има от него, ще е силно прозрачно. Да, нека. Колко? 2 дена? 2 дена, ще се Много ти благодаря. Надявам се си доволна. Аз съм си доволна винаги. Няма някакъв проблем. Благодаря, че беше част от нашия стрим и че ми си навина къла. Много ти благодаря. За нещо глупо. И... Да, със сигурност убедена съм, че ще дойда пак. Само да видим следващото какво. Да, Да, ето. Значи правим така.
един ден ще ви кажа кога, колкото събереме от Сълва, от донети и така нататък, пишеме цифрите и му казваме. И така. Чата, аз ви оставям. Изключително много ви благодаря, че отново бяхте с мен. Скриншотнете всичките. Има и телефон, има и Инстаграм, има и Фейсбук. Където прецените, може да си таковате.